О, добре ли си? Аз съм зеленото пати, а ти коя си? Аз се казвам Рейнбоу. Накратко може да ми викаш Рей. А ти какво правиш тук? Ми беше нападнато от златното пати. Останах да го защитя, докато селяните избягат. Но след това не знаех къде да отида. Но кое е това златно пати? Легендата повелява, че преди златното пате е било обикновено жълто пате. Един ден той отишъл в златната тухла, където се съхранявал и златния пръстен. Той решил да го открадне. От неговата мощ той се променил, станал златното пате. От тогава той иска да събере всички пръстени, за да стане най-богатия на света. Също така, по необясними причини има слухове, че събира и злато. Но това е ужасно. Аз познавах жълтото пати. То беше много добро пати. Горкото то. Трябва да го намерим и да вземем пръстенът, за да не пороби целия свят с магията си. Знаеш ли къде е то? Да, знам къде е, но ще е много трудно да го стигнем. Използвам магията си, за да изстреля златната тухла в небето, за да може никой да го нападне. О, не! Какво е това? Бързо, скрий се! Какво беше това? Златното пате пак събира злато. Да идем да проверим. Зелено пате, синьо пате, оранжево пате, розово пате. Зелено пате, разбрали какво е това място? Сега имаме мисия. Трябва да спрем златното пате. Елате с нас, ще ви обясним. Така, сега ще ви кажа плана. Съберете се. За да спрем златното пате, трябва да отидем при него. Ще отидем до брега, ще вземем лодката на един мой приятел, ще стигнем по вода до някой остров, ще намерим космически кораб и ще отидем при златното пате в небето, в златната тухла. Но първо трябва да намерим брегът, да се качим на нас за кола и там и да огледаме. Бързо всички, качвайте се в колата. Аз ще карам. Бръм, бръм, Кажи на златното пате, че сме видели патетата да отиват на кулата. Вижте, на кулата има динозавър. Еха! Виждам плажът от тук. Там е лодката. Трябва да отидем натам. Но ако сме твърде голяма група, златното пате ще ни види твърде лесно. Трябва да се разделим. Аз и динозавъра ще тръгнем в тази посока, за да го заблудим. Чао, Рей и Кроки! Ще се видим на брегът.
Ела я няма. Но какво е това? Жълтопати, върни златният пръстен. Пю, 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 пю. Пю, пю. О, не, той отрази лазерът с мечът. О, не, трябва да използваме други оръжия, за да вземем пръстенът. Добре, че открих този меч котва. Предай се, жълтопати. Никога, докато имам това. О, не, магнит. И аз вече не съм жълтото пате, аз съм златното пате. Аз ще ви магиосам с пръстенът. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Качвайте се в корабът. Следва продължение.